Няма да притежавате нищо, но ще бъдете щастливи. Това е много известна фраза, която беше споделена 2018 година на Световния икономически форум. И тя показва една много ясна тенденция, към която целият свят е тръгнал. Не случайно real estate е думата на английски език за недвижими имоти. Тя идва от латинската дума за статус, защото, както знаем, през цялата човешка история и феодалната система, единственият начин да покажеш статус на благосъстояние е било чрез земята, която притежаваш. Точно това се случва и в модерното ни общество. Хората от правителството и тези, които стоят зад правителството, се опитват да отнемат от нас статуса на благосъстояние, като ни отнемат недвижимото имущество, което притежаваме. Това е основната причина на едно малко по-дълбоко ниво от икономическото за увеличаването на цените през последните години. Само в България за последната година цените са пораснали с 15%, а за последните 10 години с 3 пъти. Затова притежавайте недвижими имоти. Цените няма да паднат, защото това е една политическа система, която иска да ни накара да бъдем зависими от работното място, от заплатата, която получаваме, да нямаме реален актив, който да предадем нашите деца.